между селата Подрия и Големо Бабино до Криводол в полето на земеделския производител Мирослав Иванов, който отглежда 20 000 декара зърнено-житни култури, Варекс демонстрира комплексна работа на полето, включваща пълна технологична линия от жътвата на пшеница до сеитбата. Пръв в полето влезе комбайнът Challenger 652 C с мощност на двигателя 330 конски сили, с 6 сламотръса и хедър, 6 метра и 60 см Power Flow. Един изключително надежден и много добър комбайн, добра производителност и днеска, въпреки че в полето беше така доста сериозен добива, някъде около 700 кг пусна, работеше с една много добра скорост и с много добро качество. Това все пак е комбайн 2013 година, изключително модерен, с страшно много електроника по него, която е само в помощ на фермера и на оператора, така че да се сведе до минимум нуждата оператора да решава сам казуси. Комбайна го замества изцяло, абсолютно всички настройки, компютъра автоматично си ги определя и това подпомага бързата и качествена работа. След жътвата в полето влезе комбинацията от гумено верижен трактор Challenger модел MT765C с 320 конски сили, номинална мощност, окомплектован с продълбочител Great Plains Simba, модел Flatliner с 5 работни органа, които дават възможност за продълбочаване до 50 см. Тази комбинация е изключително подходяща точно за този етап на годината, когато стопаните са прибрали реколтата и има нужда почвата да бъде продълбочена, така че да можем да запазим влагата в дълбочината и да подпомогнем проникването при евентуални бъдещи дъждове, да може да се запази всичко това необходимо като количество влага в еднометрови почвен слой. В демонстрацията се включи и трактор Valtra T193H с мощност 200 конски сили и трансмисия Hi-Tech, агрегатиран с разрухвач Great Plains Simba TL300. Една класическа комбинация от трактор и разрухвач, култиватор, който е дълбочинен култиватор, който подпомага разрохването на горния почвен слой и инкорпорирането на растителните остатъци, слама и евентуално плевели в почвения слой. Тракторът Valtra N143 с 4-цилиндров двигател Siso Power, 140 конски сили и дълбочинен разрухвач също взе участие в демонстрацията, както и Valtra 131H с 4-корпусен навесен обръщателен плуг Глазен Таурус. Една класическа комбинация, изключително популярна в България и в повечето фермери. Тази комбинация трактор с плуг се използва както от малки фермери за основни обработки, така и от по-големи и средни фермери, които предпочитат класическата технология с оран. Беше показано задължителното култивиране след оран с култиватор с 9 метров захват, който с едно минаване подготвя почвата за сеитба. На полето край Криводол излезе и мултифункционален стърнищен култиватор Great Plains Simba SL500. Това е една машина и комбинация, нали, трактор и прикачен инвентар, в който може да се намери страшно много иновация, иновативно мислене. Тази комбинация подпомага работата на фермерите и позволява с едно минаване през полето да се подготви почвата и почвения слой за директно за сеитба. Култиваторът е с 5 метра работна ширина и 4 секции. Първи ред – дискове с променлив ъгъл на атака. Втори ред – продълбочителни органи. Трети ред – дискове с променлив ъгъл на атака. И последно – ДД валяци. Варекс демонстрира и работата на навесната двудискова сеялка за есенни култури модел Мария SC 4 метрова. Тя се предлага и в навесен вариант.